Казвам се Десислава Еленкова, работя като менеджер маркетинг и комуникации в застрахователно дружество Евроинс. Член съм на Европейската асоциация на директорите по комуникации, както съм и член на управителния съвет на Българско дружество за връзки с обществеността. Застрахователно дружество Евроинс е втората застрахователна компания в България за 2020 година по общ премиен приход. Компанията е част от Евроинс Insurance Group, една от най-големите независими застрахователни групи, която извършва дейност в Централна и Източна Европа, както и в държавите от бившия Съветски съюз. Групата има над 3 милиона клиенти, 3500 служители и общ премиен приход за 2020 година 468 милиона евро. Марката Евроинс е представена в 14 държави. Нашата кауза са българските деца, особено тези, които са в неравностойно положение и са лишени от родителски грижи. Мисията ни е да помагаме за тяхното развитие, здраве и образование. По-голяма част от средствата, които отделяме за нашата социална дейност, са насочени точно към тези деца. Преди няколко години променихме стратегията си относно нашата корпоративна социална отговорност. Благодарение на Краси Величкова от Български дарителски форум се свързахме с няколко фондации, с които вече работим по няколко проекта и то много успешно. Избрахме тези фондации заради това, че имат дългогодишна история, отлична финансова отчетност и проектите, по които работят, припознахме като наша кауза. Водещите принципи, които прилагаме при работата си с тези фондации, са дългосрочно партньорство и устойчивост във времето. Една от тези фондации е фондация Благотворител. С нея работиме по два проекта. Втората фондация, с която имаме ползотворно сътрудничество, е Светът на Мария. Мисията на тази фондация е да подпомага социалната и трудова интеграция на хора с лека и средна степен на интелектуални затруднения. Третата фондация, с която работим, се казва Национален фонд Свети Никола. С тях работим в посока главно за деца в неравностойно положение и лишени от родителски грижи. Ежегодно даряваме както материални, така и финансови средства за тези деца, като една част от тях се разходват за деца с увреждания, които да почиват на море с цел рехабилитация и подобряване на тяхното здраве. Това, което научих, работейки активно за нашите каузи, е, че всеки един от нас трябва да дарява с душа и сърце на хора в нужда, защото да помогнеш на един човек, който се нуждае от помощ, да му протегнеш ръка в точно определения момент и да видиш искрицата надежда в неговите очи, това е безценно. Нека правим добро всеки ден.